Бойко! Ела тука, бе! Утка майна! Идвам, тате! Кажи, тате, да не би да искаш да ти помогна с овцете? Помощник ли ще ставаме? Няма да ми пречи една ръка. Не, тате. Не искам да ставам помощник. Бал съм ти овцете. Аз ще стана пожарникар. Сине, не може така. Първо трябва да станеш мутра... Хайде, поиграй си още малко. Добре, тате. Тогава първо ще стана мутра, а после пожарникар.